Днес ще ви представим добавката на Autogar против триене, която се прилага в двигателно масло. Ще ползваме машина за тест, която симулира триене, подобно на разпределителните валове в автомобилите. За целта ще ползваме масло двигателно 530, което ще сложим в варелчето и ще го оставим да загрее на работна температура. И слагаме една нова игла Тигна Лагер. След като загрее маслото, ще приложим усилие с динамометричен ключ с 40 Нм, което са 4 кг. Износването на съчмата. Това е износването на иглата при 40 нютона или 4 кг, само с масло. Ето го износването. Сега ще проведем същия тест, но към това масло ще сложим от добавката на Autogar, след което ще натоварим на същите нютон-метри и ще увеличаваме. И ще сравним след това износванията. Ето е добавката. Ще оставим да втрие в материала. Колкото повече се втрива, толкова по-добри са резултатите. Това е нанотехнология, която не ползва тефлон и керамика. Слагаме нова съчма, да се види. И оставаме да се втрие. Така, виждате, че разликата е огромна. Ще увеличим натоварването. Отиваме на 60 нютона. Вижда ли се? Вижда се. Износване няма. Ще отидем сега на 80 нютона. Мисля, че се вижда. Все още няма износване. Нагласваме ключа на 100 нютон-метра. Минимално износване. Ще го покажем след малко. Сега ще увеличим нютоните на 120.
като свалиме съчмата, ще покажем износването. Теста, който направихме на различните килограми, износването с добавка, което е минимално. Сваляме съчмата. Ето. Не знам дали се вижда, но няма износване. Ето го, минимално износване. Видяхте колко теста направихме. Минахме през 40, 60, 80, 100, 120. А сега ще сложим съчмата обратно и ще покажем нещо друго. На същото място съм нагласил. Само секунда. Ще махнем варелчето. И вече няма масло, няма добавка. Ще върнем ключа. В момента е на 120. Ще го върнем на 80. Там, където всички други се предават. Тук са 90. Значи връщаме на 80. Вижда се. Добавка. Видяхте. Ето е съчмата. Формулата DMF 2000 се впива в порите на метала и предпазват от триене. Лявата е с автогар, другата е масло 530, без значение марката, всичките издържат сравнително еднакво натоварване. Това е натоварено 3 пъти за по секунда на 40 Нм. Този тест видяхте колко пъти го натоварихме през различните нютон-метри. 40, 60, 80, 100, 120 и накрая 80 без масло и добавка. Без добавка съчма и с добавка. Като тази с добавката натоварихме няколко пъти. На 40, на 60, на 90 и на 130 нютон-метри.